Здравейте хора, аз съм Транспортер, доста чувам добре, днес съм с Оливър G24 и ще играем в Mineplex игри, мини игри, които той ще избере. Напиши парти. Чакай малко. Извинявайте, ако ще чуваме малко разбледно, не знам от микрофоните или не знам, но не се знае как се чува на клипа. Напиши парти. Чакай, че е много гадно. Аз съм писал вече парти. Вчера не снимах, но за вчера ще ви кажа, че си 3 март, после 4 март вече. И вчера не можах да снимам, просто клипа беше много дълъг, пък нещо се бъдна. И... Готово написах ти, давай така. Какво не стана? Оливер G24, нали? Да. Ама как ще написал парти? Да бе, първо парти, готово. Ай сега влизай в игрича. Първата игра е аркейд. Не ми многото игри там. Да. Деца сменят. Влизай. Вече вляза. Ей. Само да ви кажа, Оливър смени скина, както виждате. Много е як. Да. И много защо е як. Айде да влизам в червените този път, защото винаги влизаме в сините. И искам да ви кажа, че моят скин е променен, както се вижда. А пък лятото ще го направя по плотник. Такъв плотник, както ми е сега. Аз съм от червените. Играем! Микропадът много ми харесва. Имаме щитове. Да, аз съм зелен. Аз съм червен. Ти не влезе в червените. Той е ли? Натисна го, ама то не са Брайтдей. Трябва да го натиснеш много пъти. Аз бях жълт май. Хайде, аз се качвам нагоре, никога няма. И аз. Лаги. Защо? Нали? Защо пак лаги? Много лаги. Мали. Аз няма да мога да играя. То много лаги тук, бе, гачи. Не, избутват ме. Не, умрях аз. Ще гледам. Защо като не съм смечен, не ми се вижда щита? В момента да гледам. Нямаш ли щит, бе? Имам щит. А пък... Аз не го виждам. Не знам, ето го. Ето го. Скачай. С горния. Само аз останах от зелените. Аз имам лък, бе. Двама са от сините. Пак не можа да ги оцеля. Ау! Как съм мога оцеля? Идва! Качва се, не отивай, бе. Ще убие. Ще убие. Гачи, как чупи с тъпата кирка. Качи се. Не се е качил. Ето го! Да, тук е. Давай. Край. Аз съм за сините. За кой си? Какво? За кой аз съм за сините? Това къде се е скрил, бе? То само сини има. Не, един жълт има. Аз съм за сините и аз. Макар че не убиха. Където е жълтия? Той е сино... Лад? Какво стана? Влязах в синия. И аз мога. Влязах в синия. И аз влязах в синия. Да. Как върви? Да, гате. Да не сме в един също си. Не знам, ама... Блю спечели. Синият. Не блю. Блю, да бе, да. Те всичките са от жълтите мои. Не, има и други отгоре. Влизаме в червените този път. Наистина. Натискай го по 5 пъти.
Аз съм жълт ми пише, не мога да стана Не червен. можеш, давай, натискай го просто. Ми натискам гума, не Аз става. от зелен как станах? Натисни с десен бутон и натискай много. Натискам по 100 пъти. Ма не удряй. 100 пъти. Хайде, 6. Нищо пак. Поиграем. Той е много яка игра, направо. Много е яка. Тук, дето взимаш крави и си ги пазиш. Да. Това е много яка игра. Къде са овцети? Повод, ох! Пат. Ама аз, на мен много ми лаги, аз не мога да ударя този. И на мене ми лаги, ама... Вие, ама то не може да се играе така. Що пак те е получил пак да прави? Yellow и Red са 0. А Yellow вече имат една овца. Да. А ние имаме 0. Майн овца! О, взех една овца! Бум! Please, yes! Аз стане игра не мога да игра. Не! О, бих ми ги! Ами две овце вик, качи кръв отбор, Бакук, червен отбор. Гач, как го изгорехме този синя направо. Идват червени! О, и аз идвам. Да не крадат. Ще ви отребим. Ето един! Двама са! Не! Ти, Оливър! Нема бей, бе! Не къде им дите. Не, ти. Да. Аре бе, тъс ма бей, гачи. Ама има оставайте само. Има един син. Ще го отрепвам. Много са крадат! Сините са много... Сините са много добри, ще ви помагам. Играйте, сините направо на размахване. червен мръсен, червен. Ще го убия, бе. Може. О, да! Не можах. Майн! Имаме една овца. О, ние имаме една овца, даже две. О, вижда четвърто място. А, не на първо. Пам! Ще крадете ви. На първо сме. Ние сме на второ. Даже вече сме на... Да, още сме на второ. Имаме 3 овце, вие имате 3. О, ти го правиш тук, бе? Ще краде той. Вече имаме 4 овце, ние сме на първо място почти. На първо. Да, на първо си. Да, на първо сме. Ехи, гати си не окия. О, как ни откана 3 овци този? Да, и на нас ни окраднаха. Ще убия, бе, Само да си открадна овце. Пу. Айде! Ще убия. Ау! Така се пада като крадеш. Това не останаха овци. Не знам, това е идеята. Ох, звънят ми, чакай. Тук съм. Ехи, как крадат овце? Помогни ми, моля те, помогни! Къде си? Нищо, някакви крадат овце тук. Гати, какви са тъпи. Как ще ги набият те? Но са прости. Убиха ма! Моля те, ела в базата ни им напази! Гачи, как крадат? Абе, що крадеш, бе?
Еми, Гачи! еми, виж на последно място сме. Ами, трябва да радиш ли? Еми, след всякът няма овце, те са прави. Никога няма победим тази игра. Нали? Буса! Те са прави. В тази игра те са прави, защото няма овце повече тук. Има една овца, ще я взема. Буса вече 6. Супер една овца има. Вие съм пак на последно място. Блю, печели. Вие сте на второ. Вие сте на четвърто. Реализирани. Добре, сега какво играем? Но лаги. Еми, О, играем от синия от червен отбор. Влизаме. Аз съм в синия. И ти си в синия. те. Да, бе. Да. Добре. Блю, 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 блю. Добре. Какво ще играем? Не знам, някаква игра. Не съм предсказвател. Дано да е оная дет се превръщаме в прасите и никой не мога да открие. Не, някакви лъкове. О, тая е много яка игра! Знам я, да. Бием се с лъкове, много е яка, гачи яка. Първо трябва да се направим тук... Да, аз си направя. Арела, да се направим двамата нещо голямо. Аз не мога. Те са от моя отбор. Да се направим Трябва да направим да се скрием. нещо голямо да се направим. Да се бием с него. Трябва да се скрием. Да не целят. Ама не трябва да се запълни, защото да целим, нали знаеш? Да, бе. Що го таковаш? Не, само и тъй, малко за прекритие. Добре, и другото начин да е. Не тъй. Тук остай. Окей, Я. Ма за кой не го махнаха? почват да се развалят. Трябва да сме по-надалече. Въх, как ни чупят той? Бум! Давай. Трепи, колкото можеш. Аз тук се крия малко. Целяха, ма. Аз тук се крия. Виж къде може да се направим база. Не можем. Нищо, и тук виж кой е яко. Давай, пръй. Пак ме оцеляха. Гач как гадно целят. Ние ще загубим, да знаеш. Пам! Закуп. Ще загубим ние. Ще загубим. О, оцеляха. Браво. Това си Още един. това си искаш от теб. Мисля, че да. Оцеляха, ма двама убих. 52. 52 убийци. От сините. 52 убийци. Лата, бе. Един. Претрепах. Пак ме оцеляха. Защо червените идват към нашото поле? Не е честно. Защото повече бият. Гач как бият, бе. Победиха. Сериозно? Мотиките лоши. Знаеш ли? Спомняш се преди, че играхме една игра с стрелба с мотики. Как, бе? Да. Нали? Тук всички сме зелени. Не знам какво ще играем. Аз сигурно оная игра, дето се би там. Мотиките лоши. Това е последната игра, която играем на този минигейм. Откъде знаеш? Епизод четвърти или нещо такова. Аз знаех, че тук се бием. Та се... Аз се крия, да не ме убият. И аз. Зад щита. Уху, хи-хи-хи, няма да меря тука. Уху, хи-хи-хи. Бум. Само аз имам щит. И аз имам щит. Да, ма и то няма тук.
Не, защото другите не са на 1,9, зато и те стават. О, пък нямам щитове. Зато и тук е О, бъгната тази работа. игра е много яка. Не! Таз не е с дракона, таз е много яка, таз е една друга, таз е много маки. Да, бе, и на мене. Ама аз съм Ето много- да, моля те, не ме убивай. Ние сме от един отбор, трябва да трепим червенци. Не ме убивай, бе. Аз не съм те убил. Знам, аз вече съм от твоите. Да, аз съм на бабата ударих, пък другите те биха. Тоест как се е качил тука? Не, има стълба. Къде е стълбата? И тука, Няма, от тука, как се е качил до там? по дървето. Не можах. И аз не можах. Нищо не ни е кеф. Паркой. Оф, не можах. Той е много як паркой. Бъхо, оф. Тук много яко скелетите скачат, виж, качели са като плеери. Виждаш ли, не са като преди? Да, бе. Минах го! Еми да. Просто бъхо, готово. Гати яката къща. Един ранер остана. Ранер. И това беше много ви харесва, аз бях транспортер, епизод 4, мисля, епизод 3, не знам. И бях с Оля Върджил 24, очаквайте скоро нов клип. И довиждане, чао! Аз още ще снимам малко, защото... Добре. Поне тая игра да изиграем. Аз съм жълт май. Те всички са жълти. Бързо влизай някъде другаде. Аз съм зелен. Не мога да влеза зелен. Голямата работа. Къде си? Тук съм някъде. Той клип 16 минути, добре. 2, 1, аз снимам малко. Още, защото... Добре. Това е много яка игра. Да, мен най-много ма бият тук. Той е трон. И аз един път победих. Тук си като трон. Та си много яка игра, като троне. Внимай да не влезеш в някой. Видя ли? Убиха ма. Аз бях зелен май. Мен имам трепа. Аз съм за жълта. За жълтото. Синя. Аз съм за жълтото. Жълто. Не се блъскай. Не се блъскай! Защо, бе? Да, такъв си. Не. Не се блъскайте. Колко много овци. Жълто. Той са бъгна. Нали? Колко овци. Жълто победи! Yes! Много е як той жълт. Много си як. Видях, че трябва да гласуваш за хубавите хора. Тази е много тъпа игра, много тъпа. Ние двамата сме зелени. Тихо. Окей. Добре, бе, много зелени станахме. Тя е много гадна игра. Да, така беше. Така. Този беше клип. Да започваме. Пап, какво играем? Пап. Та е много гадна игра. Бягаме. Бягаме, натам ма стрели. Натам ма стрели. Просто бягай, Оливър, на някъде друга. Тук с какво ще мога да изкъпа? Можем ли да чупим? Не. Не.
Не можем да се бием. Това е много забавна игра. Има един... Да ме види. Криза. Не мавай. Къде е той? Къде? Вече знае, че сме тука. Почти Видяме! Почти го убих. Не трябваше да идеш, как ще го убиш? Бягай! Ще умря край. Лагна ми! Умрях. Бягай! Не, аз съм червен. Някакъв скелет ме подгони. Я види къде съм умрял. Ще има скелета. Ето да. Оливер. Аз влязах в скелета си. Нека черни Аз ще вляза в тялото ти. демони! Влязах в тялото ти. Влязах в твоя скелет. Влязах! Не. Аз влизам в някой човек. Аз вляза. Ма в който няма хора. Няма хора, бе. Има хора. И къде са? Давай. Влезем в него. Влизай. Какво? Влез. Не става. Аз влязах в един. Влязах в един демон. Не, аз не можах да вляза. Аз искам да пробвам да вляза. Един демон гони един друг. Аз влязах в един демон. Заживих се. Що не мога, бе? Не знам. Сигурно трябва да натисне скелета си. Сигурно трябва да натисне скелета си, ама аз не го виждам. Къде е скелетът ми, бе? Аз ще вляза в един демон, да видя как се вижда. Искам да видя как се вижда, бе. Не, излязах без да исках. Нищо. Той беше епизода. Добре. И довиждане от мен. Аз бях с транспортер и чао.